към господин Стефанов, защо се спряха на господин Бакеро и с кое най-много искате да го запознаете спецификите на българското първенство, защото знаем, че чужденците, на някои от тях, които не са от Балканите, им е доста трудно да се ориентират в чужденците. Значи, първо искам да ви кажа, че Бакеро е име, което е допринесло и за изграждането на Христо Стоичков, а що може да помогне на Христо Стоичков, аз съм сигурен, че той ще помогне и на нашите деца. Второ, имах щастието да отида в Барселона, той помогна и за Мартин Георгиев да се адаптира, да работи в Барселона. Видях какви грижи се полагат за младите футболисти и съм сигурен, че е толкова, съвсем мъничко да успеем да приложим тук при нас, ползата ще бъде голяма. Продължавам. Това е един въпрос към президента. Аз имам и право на въпроси. Да, разбира се. Само кажи първо на български. Първо колегите, колегите. Добре, първо колегите. Хайде, имате думата към тримата. Не забравяйте, че и Джорди, неговият асистент, също е човек от футбола. Работил в Русия, в Украина, в Казахстан, в Грузия. Грузия, в много държави, които неговия опит е оказал. Казвай. Господин Мария Бакеров, въпрос, който добре дошъл в България и в Славия. Какви са вашите лични цели? И какво да постигнем с отбора на Славия? Bueno, primero, tengo vínculo con el presidente y con el Slavia, lógicamente a través de cuando firmó mi hijo. Да, искам да също да приветствам президента на Славия. Се благодаря за това, как бях посрещнат и знаете, че ще играе моя син. Той ме прие като син, а знаете, че ще играе моя син. Un club histórico. Това е един исторически клуб с големи традиции. Un club que trabaja con la cantera. Клуб, който залага на собствени кадри, работи с юноши. Yo llevaba ya 6 años en la oficina y por lo tanto había llegado un momento en el que yo quería volver a entrenar. Да, 6 години бях в нещо като, така, като офис и дойде времето, в което трябва да се завърна на тренер, да почна да работя. A través de haber visto los partidos de mi hijo, de la Liga. Направи впечатление, когато гледах мачовете на моя син от първенството. Después he continuado viendo los partidos de Lesalia. Да, така че съм наблюдавал някакви мачове на Славия, имам представа горе за какво става дума. Y cuando el presidente me propuso esa posibilidad, y cuando el presidente me предложи тази възможност, pensé, es un momento. Помислих си, това е момент. Porque en la vida hay momentos en los que uno tiene que tomar decisiones. Защото в живота понякога трябва да вземаш такива решения. Y el objetivo es intentar aportar la experiencia en lo profesional con el primer equipo, porque queremos competir. И аз мисля, че с моя опит мога да допринеса за това да първи отбор да се представя на ниво, да се състезаваме. Това не е целта. И ayudar en todo lo que es la metodología de formación. Porque yo he trabajado los últimos 6 años con jóvenes hasta segundo equipo de base. Защото искам да водя тази методология, която имаше в Барселона, да я използвам тук, защото знаете, че през последните 6 години работих с юношески отбор в Барселона. Me motiva y por eso estoy aquí. Porque това ме мотивира и поради тази причина съм тук. Quiero trabajar, intentar aportar toda mi experiencia y aportar al Slavia una idea más profesional. Искам да работя, да вложа целия си опит и да направя от Славия един още по-професионален отбор, колкото е сега. Jordi, what's your answer of this question? Какъв е отговора на, на същия въпрос? Какво го мотивира да дойде тук? Аградецер а Хосе Мария Клуб на опортунидад да поде трабахар в клуб историко и апортар ло максимо и ке несесито Хосе Мария пара прогресар и ацер мехорес а лос футболистас.
Да, същата причина, както и Хосе Мария Бакеро изрази, иска да дойда тук да помогна на футболистите да станат по-добри, да може самия клуб да се развива и съответно да помогне на него да приложи своите идеи и виждания за футбол в тима на Славия. Още въпрос от BTV. Към господин Бакеро ще бъде за нивото на лигата и за трудностите. Кога да се ради самия Бакеро на мас дефиси пара в Сопрос, НКС, теста лига и кога да се ради елевето мас импортанта пара въпрос? Сега преведе на нас. No. Същото това беше... Но сутра още... Да, той е просто да... Да. El objetivo es profesionalmente competir al máximo nivel de la calidad de la plantilla. Целта е да се състезаваме максимално професионално и да се конкурираме с останалите съперници. El objetivo es que el equipo individualmente y colectivamente pueda mejorar. Да, целта е да подобря както индивидуално качеството на отделните футболисти, така и като отбор, като колектив да се издигне на едно по-високо ниво. Hace muchos años que para mí éxito es dar lo mejor que uno tiene. No es ganar siempre. Преди много години думата успех за мен означаваше не на всяка цена да печелиш, но да се подобряваш. Y por lo tanto, mi primer objetivo es este. Que todos los que estemos demos el máximo. Los jugadores máximo de su calidad como individuo, jugadores y equipo. Nosotros como cuerpo técnico lo máximo para que el equipo pueda mejorar. Затова всеки един от нашите си иска като футболисти винаги да се влагат на максимум, да дават 100% от себе си, не само от тях ще искаме това, разбира се, от нас като тренерски щаб ние също да показваме максималното, на което сме способни. Queremos competir. Трябва да се състезаваме. И a nivel de club, lógicamente lo que hemos hablado de intentar aportar mi experiencia para el fútbol formativo con una metodología de trabajo que recibo de mi propia experiencia. И както казах и преди малко, да пресъздадем тази методология, която аз имам като виждания за играта, за да може да я внедрим в тима на Славия и да изглежда отбора по начин, който иска той. Продължаваме с въпросите. Аз имам един въпрос, може ли? Да, задай го. И логикаменте, también tenemos un reto, es intentar que el público esté contento con el fútbol que podamos hacer. Ай, разбира се, не трябва да забравяме публиката, защото нашата цел е да направим така, че тя да е доволна от представянето на отбора на Славия. Intentaremos hacer lo mejor posible. Ще се опитаме да направим най-доброто възможно. Venga público al campo. За да идват повече хора и за да идва публиката на стадиона и да е доволна. Работата с младите футболисти ми е интересно, защото е много труден този преход от детско-юношеския към мъжкия футбол. Как трябва да се работи? Кажи Вово. Como tienes el trabajo con esos jóvenes? Porque no cada vez es fácil. Pero hablamos de jóvenes del primer equipo? Jóvenes que iban en primer equipo. Jóvenes como que tienes el trabajo. No, primero. Hay que entender los procesos de formación. Трябва да разберем какви са процесите на формиране. El objetivo no es que debuten jugadores. El objetivo es que los jugadores sean profesionales en el tiempo. Да, целта е да изградим тези момчета като професионалисти далеч напред във времето в бъдещето. Hay que tener tranquilidad. Трябва да сме спокойни. Paciencia. Имаме търпение към тях. И ver cómo ellos van entrando en el mundo profesional. Porque no es fácil. И да ги внедрим постепенно, лека по лека в мъжкия футбол, защото никак не е лесен този преход. Poner un joven, quitar un joven, poner otro, no es. Да извадиш, да пуснеш на терена един младеж, извадиш друг юноша, да пуснеш трети, това не трябва да е така. Queremos que los jugadores jóvenes tienen que crecer con su merecimiento para que sean, como digo, jugadores del Slavia 10-12 años. Да, искаме самите млади футболисти да израстат постепенно и близките години те да са гръбнака на този отбор, те са най-добри отбор. Моля ви за въпроси. Айде, трети въпрос, контролно си. Въпросът ми ще е за сина, но и за това, че е всъщност трудно да се работи с да си син и да си с треньор баща. Сега дефисивен тренар то Ихоно и порке аз да си видео да е стар едно капо коне.
Mi hijo lo que ha fichado al presidente, no yo. No, tu hijo. No. Mi hijo lo fichó el presidente. Моят син официално е президент, това ли казвам? Ние казвам, no, че си, да си на моя подписал президента, не то. Да. Aquí es muy simple. Mi hijo, pero muy, muy fácil. Dos cosas. Profesionales. Una. Mi hijo demostró nivel para competir en Bulgaria. Como padre, lógicamente estoy feliz que esté aquí conmigo. Y mi objetivo es que mejore de la calidad que tiene ahora mismo como el resto de los jugadores. Y a partir de aquí somos profesionales y por lo tanto no tengo diferente objetivo con mi hijo que con otro jugador. Няма да имам различно отношение към моя син спрямо това, което ще имам към останалите футболисти. Pero, ще се claro, и той заедно с отбора. Claro, que es mi hijo. Estoy contento, feliz. Но естествено, съм щастлив, все пак ми е син. Es un reto para mí. Искам и аз да кажа нещо. Престоя на Йон в Славия, за мен беше удоволствие да виждам как работи, как тренира, как се държи с останалите, какво е отношението му, професионално и човешко. И аз първо отидох в Испания, освен да видя Мартин, да говоря с него да се върне Йоан. И от дума на дума решихме да дойдат и двамата, защото съм сигурен, че професионализма на Йоан се дължи на него. Господин Стефан, аз имам един въпрос към вас. Участие на Славя в евротурнирите с Хосе Мария Бакеро, как ви звучи? Все пак, вие сте амбициозен човек, би трябвало да му поставите някаква цел. Аз съм сигурен, че това ще стане. Убеден съм. Защото виждам настроението на футболистите, виждам неговия ентусиазъм. Убеден съм, че Славия ще изглежда по различен начин и успехите ще дойдат. Убеден съм. Дано да е така. Продължавам с въпросите към Джорди и към Хосе. Към Хосе и към Джорди. Дали иска да каже нещо само за господин Христо Стичко? Все пак, какъв Dream Team направиха Барселона? Хирът да си лего пара Христо Стичко? Lo primero que aprendí con Risto fue Magare. Él me decía, Miguel, él me decía, eres un Magare. A mí. ¿Por qué? No, al principio, cuando no hablaba nada español. No, Risto, hemos vivido la etapa futbolística. Risto ha sido y es una leyenda. Y si ya que me estrejó últimamente, es una leyenda.